Тук с тия скоростите. Това... Чакай, че тук някакъв се този засилил за правилно спортен. Брутално е. Много е яко, в смисъл, много е яка таковата колата, в смисъл, много е бърза, в смисъл под контрол, постоянно се държи под контрол, много яко се контролира. Спирачка на макс. Не знам, този двигател е уникален. Двигател е много як, на колата няма смисъл някакво говориме. И отвътре смисъл е, доста е така, доста е, доста е луксозна е вътре. Че малко съм се развълнувал, защото тук карам висока скорост. Смисъл, значи, първо луксозна е отвътре, много е луксозна, със сигурност е много луксозна. И второ, имаш то мощен двигател, според мен е номер едно, смисъл, въобще няма какво да таковаш. Има ли някой зад мене? Няма. Тук дам. Така, обръщаме. Майко! Свърши. Хапе направо. Да, значи, както казаха те, нали, това хапан, дето прави това го няма, нали, смисъл. Чува се това, не, хапането. Ма трябва да заслужиш. Брутално. Много яка, да. Не е все едно, че даваш газ и не знаеш какво става с колата ми, смисъл си доста добре контролираш тази скорост, тия конски сили, много добре ги контролираш.